Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването «Прозорец към миналото». В последните ни няколко издания говорихме за създаването и успехите на ломската оперета, на ломския балетен състав, на балетната школа. Днес ще разговаряме за създаването и постиженията на детската оперета в нашия град. За това ще разговаряме с дългогодишния диригент на детската оперета и преподавател по музика Горан Струнджев. Добър ден! Добър ден! Бих искала в началото на нашето предаване да започнем наистина с създаването на детската оперета. Кога е създадена, от кого, при какви обстоятелства и коя е първата постановка на детския оперетен театър? Благодаря. През 1910 година в Пловдив се появява първото детско музикално дружество. По този повод и в Лом веднага се откликва и 1912 година създават първата детска музикална китка, а първата детска оперета 1914 година. Тя се явява като резултат от тази работата на тази детска музикална китка. Първият диригент, това е Белчо Белчев, и първата детска оперета, това е «Деца и птички» от Пайнот Пипков. Веднага започва един активен творчески сезон в детските оперети. Работят 1915-та Петър Евстатиев, който оставя една дълга следа в развитието на детската оперета в нашия град. Той работи от 1915-та до 1943 година, като през това време представят болният учител, самодиското изворче, малката кибрит продавачка, принцеса Жужу и други оперети. Тук можем да кажем така с гордост, че от детската оперета израства и нашата примадона на голямата оперета, почетната гражданка на град Лом, Шели Цветанова. От тук тя започва и своя творчески път. През 1936 година, 1937 работи като преподавател и като диригент на детската оперета Атанас Александров. Има един малък престой през това време и 1944-47 година учителят Горанов в квартал Младенов изнася три детски оперети. Тук започва едно прекъсване на детските оперети, на представленията. През 1957 година аз бях назначен в училище Константин Фотинов. Тъй като в казармата се занимавах изключително и с музика, водех хорови, тамбурашки оркестър, веднага ме повикаха и аз постъпих в мандолинния оркестър, понеже нямаше кой да свири на мандола, и свирех на мандола. И веднага се включих в голямата оперета, като там свиря на виола. За мен беше така много радостно да изуча развитието на музикалния живот в Лом и особено бех заинтригуван от развитието на детската оперета. И в мен се появи едно така голямо чувство да създам и да ръководя детска оперета. И 1966 година за пръв път представихме малката кибритопродавачка. Като за това се свързах с Петър Евстатиев и той с най-голямо така удоволствие и удовлетворение ми е даде и пожела така добър път на детската оперета. От 1966 година до 1996 година аз водя детската оперета. Според вас, кои са най-успешните постановки на детската оперета? Разкажете ни за участията ви на фестивали и изобщо повече за самите постановки. Аз не мога да кажа коя е най-успешната детска оперета, защото всички са в сърцето ми. Разбира се, най-много ме е вълнувала първата детска оперета, малката кибритопродавачка, която ние играеме три пъти,
а последното представление 95-96-та, аз бях и постановчик на нея. Разбира се, едни от най-хубавите ни оперети все пак, които можем да отделим, това е Приказния сън, с която 84-та година на 6-я републикански фестивал в Пазарджик ние взехме най-високата награда, представителен състав, единствен в страната от детските оперети. Тук мога да посоча Буратино и кое е важното и нещо, което не се направи във връзка с Буратино. Буратино беше една отлична изява на нашата оперета и тук присъства и композитор Петър Ступел, който даде много ласкави отзиви за това и направиха филм преглед към киното 15 минутен. Аз съм го гледал в София, все едно, че не сме в Лом, а сме някъде в Венеция, в Италия. Но нищо не се направи, за да се откупи този преглед и да остане така като реликва в Лом. 1988 година участвахме в панорама на детските оперети в НДК в София, също с много ласкави отзиви. На нея присъства и композиторът Александър Райчев, който я направи като подарък за град Лом, защото той е и наш съгражданин. И тя също беше излъчена и по националната телевизия. 1989 година с Благодарят и Шар участвахме в национален преглед в град Лом на Северна България на всички детски музикални състави. Тук също много ласкави отзиви, което искам и да прочета някой на наши изтъкнати музикални дейци. Например, Русица Баталова, диригент на музикалния театър, казва: от сцената лъхаше атмосфера, настроение, нещо сърдечно, чисто, неподправено. Лиляна Кисьова, такъв синхрон в изпълнението и емоционалност. Тези дечица са истински артисти. А доцент Лиляна Жабленска пише: висок професионализъм, високо равнище на изпълнителите, на постановъчната работа, на сценографското решение. Балетът е разкошен, много хомогенно и ансамбло е изпълнението на оркестъра, в който участват и деца-инструменталисти. Възхитена съм от работата на режисьора, диригента, художника, балетмайстора. Това е празничен спектакъл. Не мога да кажа, че това все пак са най-така успешните, но тук може да посочим още магиосникът от Ост, Златка, Златното момиче и много други, които около за тези 30 години ние представихме около 20 оперети, като някои от тях, разбира се, се повтарят. А в всички фестивали на художествената самодейност сме завоювали златен медал. И наградите на детската оперета, това е свързан с наградите, които са получени. Най-голямата награда, това е орден Кирил и Методий втора степен. Награди на нашия град Кръстопишурка, всички ги имаме. Окръжните награди също на читалищния съюз. Но за нас най-голямата награда си остава приемането на публиката, сърдечното приемане на всички спектакли от деца и възрастни. Това, че ние успявахме с кибертопродавачката да ги накараме да плачат, това, че ние ги карахме с Буратино, с магьосникът от Ост, публиката да реагира, да се смее, да се противопоставя против злото, което е на сцената, това за нас е най-голямата награда. На спектаклите на детската оперета присъства заместник министъра на културата Лиляна Стефанова, която даде висока оценка. Присъства също Иржи Яковец,
чех, който завежда културната дейност към посолството и изказа най-голямо така радостно чувство от постановките и това да може ние да участваме и в спектакли в Чехия, което остана да се уреди, но този въпрос пак никой не го поинтересува да се задвижи. И най-големото, което е така участие на представител на ЮНЕСКО в нашите спектакли, който даде такава висока оценка, която може би никой не е давал до сега. Това е Андре Беруер. В кои градове на България е гастролирал детския оперетен състав? Ние сме гастролирали, тук може да се каже, в по-големите села в нашия окръг, в Видин, в Монтана, Берковица, Враца, Търговище, София. Навсякъде, където сме участвали, ние изнасяхме по 3 спектакла. И това довеждаше, което не е маловажно, че ние субсидиите, които се даваха за детската харчика, за детската оперета, ние ги възстановявахме. И кое още така е малко звучи пародично. Когато на представлението на детската оперета присъства търговския представител от Лом на пристанището, с така голяма радост той пожела ние да посетим град Измаил. Всичко беше уредено. И когато стана 2-3 седмици до заминаването, изведнъж всичко се отметна и казаха, че голямата оперета ще отиде, а няма детската оперета. Пътувахме с кораб, пристигнахме там в Измаил, чакаха ни 2 автобуса, пълни с деца. Ние слизаме и те просто се чудят какви са тия деца от над 40-50 годишна възраст. За това, че е наистина така, ето имам и афиш, който беше разлепен навсякъде из Измаил и по автобусите. Децата, после като говорихме с тях, останаха разочаровани от това, че те искаха да видят един детски спектакъл. Наистина е жалко, че не сте могли да излезете в чужбина с детския състав на оперетата. Кажете ни все пак, кои са най-изявените артисти, оркестранти в детската оперета? Тук, за да посоча, трябва почти всички, защото децата играех с голямо желание, с голяма всеотдайност. Но все пак, като главни така роли в детските оперети, изпълняваха Снежи Илиева, Гинка Бекярова, Рени Цекова, Емил Горанов, Бисер Владимиров, Мариан Миронов, Славомир Вилянов и още Веселина Вилкова. Още много, които така дадоха всичко за представянето на детската оперета. И радостното е тук, че някой от тях, като Бойка Михайлова, Снежа Илиева, Емил Горанов, от оркестрантите Невена Любенова, Валентин Николов, поеха пътя на музикалното изкуство и на музикалното творчество. Според вас, на какво се дължат всички тези успехи на детския оперетен състав? Мисля, че като първа голяма причина, за да има такъв успех детската оперета, това са децата. Участваха с голяма любов, голяма всеотдайност, голяма отговорност, голямо самочувствие в това, че трябва да пресъздадат образите, които са в съответната пиеса. Имах случай, когато някои деца ми казваха след представление, казва: господине, ние така се вживявахме, че забравяхме, че сме това, което е нашето име. Просто ние се вживявахме в образа, който претворявахме. И това е една голяма, голяма ценност, която децата я притежават. Неподправеност и предаване на чувството, на съдържанието такова, каквото те го чувстват. Това, което при възрастите е малко в по-друг смисъл.
Другото, което е важно, това е, че ние тези 30 години работиме с един творчески колектив, които взаимно се допълваме във всяко едно отношение. Аз като диригент, режисьор Борислав Първанов, художник-сценограф Цветан Цветков, доктор Цветков и балет-майстор Руска Ванова. В последните 5 детски оперети, като постановчик, идваше Ваня Бачварова от София. Заслугата тук е и на оркестъра, в който участват деца и възрастни. И аз мога така от сърце да им благодаря на всички, че най-отговорно носеха своите задължения като оркестранти. Винаги точни, винаги акуратни при изпълнение. Не на последно място трябва да кажа и за учителите, които участваха в детските оперети. Това са Милчо Борисов, Людмил Филипов, Борислав Борисов, Сияна Йорданова, които допринасяха така респект в участниците деца. Тук също трябва да спомена и възрастните от детската оперета, които участваха. Това са Елена Радулова, Стефка Славчева, Димитър Димитров, Емил Йорданов, Оля Гургачева, Румен Михайлов и още много други, които пък със своите артистични способности помагаха на децата да усвояват това трудно изкуство. И мисля, че пак може би ще се повторя, не на последно място, зависи много от директорите, при които аз работех. Защото детската оперета съществуваше към училище Константин Фотинов и читалище Постоянство. Работех с Кипър Попова, Райна Кирилова, Васил Божинов, които абсолютно с голяма отговорност, голямо себеотрицание поддържаха така работата на детската оперета. И нещо, което искам да посоча така, като заключение. Ето в нашия град имаше 6 духови фанфарни музики. До сега абсолютно нито една не остана. Само нашата в училище Константин Фотинов и това е благодарение на директорката Ани Светославова, която все пак поддържа този дух, този възрожденски дух, ако можем да кажем, да има музика във всяко едно училище. Освен фанфарната музика, вие успявате да поддържате и мандолинния оркестър. Трудно ли е това да се организират сега децата в един такъв състав? Да кажа, че е лесно, не е лесно. Да кажа, че е трудно, също. То зависи от ръководителя, зависи от децата. Децата обичат съставите и аз, въпреки пенсионер, с така голяма радост участвам в изграждането и поддържането на тия състави. Ето ние с мандолинния оркестър почти всяка година изнасяме самостоятелни концерти. И пак казвам, че от всички училища единствено нашата фанфарна музика остана да звучи в града. Благодаря ви много, господин Струнджев, за участието в днешното ни предаване. Благодаря и аз. Уважаеми зрители, това беше всичко в днешното ни предаване «Прозорец към миналото». Разделяме се до месец септември. Довиждане!